Родена от роса, обърнат в тишината на утрото и съхранено от ръце, които помнят. Тук всяко листо, всяко венче говори, шепне на вятъра, разказва на времето. Това не е просто растение, не е само цвят. Това е дух, завет, нежност, събрана в утринна капка. По пътеките, по които стъпва само природата, сянката на миналото още диша, а стъпките на жените следват ритъма й. Всяко движение е спомен, всяко докосване – ритуал, всяка капка – истина. Тук, в подножието на планините, се ражда тишината и в нея ароматът, който говори без думи. Традицията не е отминала, тя живее в ръцете, в сърцето, в това, което не може да се обясни, но може да се усети. Автентично, живо, българско. Зен есенс, шепотът на природата.